Пуснато. Здравейте хора, аз съм Зен и днес играм на Майнкрафт. Правих тук така и не спомням. Съжалявам, аз мислех, че искате салфетка, за да изтриете супата. Добре ли си? О, да, стрискала. Добре съм. Искам да съм с най-добре. Това е много страшно. Направо ми изкарам. Как си гъшно. То само кефник си. Става. Не просто се измъкваш от къщи, но скачаш отзад движеща се кола, без да ми кажеш. Знаеш ли колко грешно е това? Имаш право. Наистина, Алвин, чакай, ти да не каза, че аз съм прав? Аз разбирам те. Това ще е мултиплеер. Знам, че е трудно, но повярвай ми, има много риби в морето. О, така ли? Попитай всеки рибар. Океаните ни са почти обезрибени. Но разбирам, че се държат като пълен кретен. Не знам какво да направя, за да се реванширам на всички. Струва ми се, че сърцето ми е изтръпнато и превазено от голям камион. После е било дрибено. Става. И ще оцелям. Това ми е познато. Все едно, не мога да опиша колко съжалявам, но любовта е жестока. Трябва да си видя канала, дали съм качвал на Райден. Телефона да не трябва да правя пак епизоди на Майнкрафт. Ще ми... Как харесвам да си гледам в чичката. Прилип. Ще умреш. Фак! Бле! Си заточен. Блин. Дай. Това е шам брат ми. Дали ще се събуди. Тоест аз съм сам вкъщи и пазя брат си. Баща ми и майка ми имат ангажименти. Ще ли да ви кажа един виц? Значи, чул от един приятел. Момчинци скъпил с майка си. И майка му казала да не гледа. И той е погледнал и я попитал какво е това. И тя му казала, това е дупката на жените. Тя му казала контакт.
И после къпил с баща си и също станало и го питал: татко, какво е това? И той му казал, че това е обърках се на жената и ще